по различни пътеки, но вашата любов сля тези пътеки в една, за да вървите ръка за ръка, рамо до рамо, в радостни и трудни моменти. От днес пред вас се открива пътят на семейното щастие. Но то не идва само. Той е като птица лекокрила, която каца веднъж на човешкото рамо и щастлив е оня, който се умее да я приюти. Затова от все сърце ви пожелавам да изградите едно здраво и щастливо семейство. А щастието ви ще бъде много по-голямо, като създадете, отгледате и възпитате вашите деца, вашата отмяна, достойни членове на нашата родина. Обичайте и уважавайте вашите родители. На тях вие дължите много, за да видим днес тук толкова радостни и щастливи. Уважаеми родители на младоженците, позволете ми в този вълнуващ момент да се обърна и към вас. Ето, пред вас са вашите деца. Те вече пораснаха, зараснаха крилете и от днес те ще отлитнат от вас. От днес те ще създадат свое семейство и ще запазят огън, ще запалят огън на своето огнище. Уважаеми кумови, запомнете този ден. Бъдете свидетели на младото семейство винаги в такива радостни и щастливи моменти. Скъпи младоженци, от все сърце ви пожелавам да изградите едно здраво и щастливо семейство, да отгледате внуци и правнуци. Бъдете щастливи и на добър час! А сега на съпругата ще връча удостоверение за граждански брак като пазителка на семейните реликви. Не настрани маничко тук.
нашите мечтали. Да вдигнем чаши пълни с вино, да бъде вечна радостта и нека в бъдните години да ни угасва любовта.